Добре, искате ли да си направим шега с някой? Ние избрахме Тодор. Дали не да се събуди? Марио. Защото може да спи. Възможно е в 4. 5 часа. Може да спи. Съмнявам се. Няма да видим. Ало, Кой? какво правиш, Марио? Кой е? Един твой приятел. Кой? Спиш ли? А? Да. И аз спа. В колко си легна? В колко си легна? Не съм си лягал, просто те стоя. Прекъснахме ли ти съня? Не, Не. аз не спа. Прекъснала малко. Ти познае ли кой е? Да, Кой? си цифра по номера кой е. И само той ли бе? А? Само по него ли? Ами, да, защото Борко като ти каза, пъче търси кой номер и завършва на 755. Хубаво, Марио, ари, аз много те обичам, утре може да се чуем по Лягай някое си, време лягай и лягай си. да спиш. Полезно е за човека. Да бъде, ме всичко събуди. За нищо, това ти заповядай. Това беше от нас.